Съботи се продължава, за да излезем заедно на ринга. Точно така. Седмица всъщност остава до първия професионален боксов матч на Кубрат Пулев, който ще се проведе в България на 3 декември. Следващата събота български боксер излиза срещу Самюел Питър. Матч е сериозен. Битка за интерконтиненталния пояс на Световната боксова федерация. Напрежението е голямо за Кубрат. Много отговорен, защото е на наша земя, нали? И той като че ли усеща тази отговорност, но пък Кубрат е от хората, които никога не бягат от нея. Сега ще видим как се подготвя Кубрат, къде е, защо шаха е част от неговата подготовка. Да, той е голям любител на шаха. В следващите минути една страхотна работа на нашия екип, който прекара доста дни в напечената подготовка на Кубрат преди този матч. Петър Стоянов и Кирил Тасев са хората, които заснеха тези кадри и успяха да изкарат точната формула как минава един ден на Кубрат Пулев, а вътре ще чуем и неща извън бокса. Доста извън бокса за Бойко Борисов, за шаха Бойко Борисов, играта му на дъската и с коя фигура е сбъркал. Всичко това е един анализ, който може би не сте очаквали от Кубрат Пулев, но ще го получим сега. Аз завършвам с нещо много интересно лично, така че не сменяйте канала сега. Тук тренирам през цялото време, защото тук имам спокойствие. Има една прекрасна база, която е строена доста отдавна. И така аз обичам да бъдат всички неща, защото когато се правят нещата с идея и качествено, те просто наистина са дълготрайни. Ето това всичко тук е строено по Хитлерово време, включително на Олимпийския стадион, но въпреки всичко е много качествено и както трябва. За мен тук тренират и Херта БСЦ футболистите, така че смятам, че тук е мястото, което мога да ми е на спокойствие, мога да тренирам. Заповядайте с мене в залата да видите малко, ако иска някой от вас може да качи на ринга с мен. Аз имам над 300 матча на аматьорския ринг, вече 20 и няколко на професионални. Пълно е силно казано. Може би като отида в България, тогава вече ще усетя атмосферата и вълнението. Всеки един матч за мен е важен и решаващ. Още повече матч в София пред родната публика, дошли 12-14 хиляди души да ме гледат и да ме подкрепят и да си представяте какво ще стане, ако загубя там. Шах е част от живота, разбираш. Това е... Шах е бокс. Само, че малко по-бавен. И не боли толкова. И не боли, да. Той е световен шампион вече 7 година по шах. Шах-бокс. Няма кой да го бие. 2 минути шах, 2 минути бокс, да? 3 минути бокс. Значи 2 минути шах, 1 рунд бокс. И така 11 рунда. Ето го човека, световен шампион 7 години вече. Няма кой да го бие на планетата. Тебе бие ли те сега? Биеме, да. Всеки път. Особено сега като ме разсейвате така, ще ме бие по-лесно. Но няма значение, аз не се предавам, пак ще играя и така. Момент, че ситуацията е много сложна. Шаха е живота. Да знаеш коя фигура къде да я позиционираш. Затова му подарих на премиера шах. Обаче явно не ме е взел на сериозно. Защото малко, може би едната фигура е обърка. Трябваше друга фигура да извади. Ама тя замина. Победиш, братан. Реми. Реми. Пускаме, трябва да сме културни. Трябва да го направим така и в България.
Харесва ли ти живота в Германия? Ами, харесва ми, че има ред. Аз обичам да има ред. Обичам нещата всяко нещо да си е на мястото и нещата да се правят така, както трябва да се правят. Абсолютно, да, харесва ми. Харесва ми, защото хората искат да бъдат хора, искат да живеят хубаво и правят необходимото за това. А не като нас само да плюеме, да хокаме, да недоволстваме и дотам нищо не правим. Нищо. Защото никой не може да ни помогне, ако сами не си помогнем. Никой няма да дойде да оправи България. Няма кой. Ние самите трябва да го правим. Представяш ли се един ден в политиката или... Аз не един път съм казал, че аз съм не малък политик за България и за българския народ. Допринасям, няма да се изтъквам, но ще кажа най-малкото, което, нали, все пак допринасям за българския дух, което е много важно. Оттам нататък тя България и българския народ, то ще си го свършат всичко останало. Нали, няма. Като някой каже ми, то няма политици, няма за кой да се гласува. Няма такива филми. Ще направите нови хора, които да са по-качествени от предните, нови лица, които да наистина да могат и да искат да променят нещата и наистина да ги променят. Типичният пример на хората не им хареса просто Цецка Цачева и не я избраха, въпреки че подкрепят. Въпреки че ГЕРБ е първа политическа сила и, нали, харесват партията, но въпреки всичко не избраха този човек, който те са кандидатирали. Какво ти се иска още да постигнеш? Иска ми се да постигна да взема световната титла. Другото нещо, разбира се, като всеки един нормален човек, една хубава фамилия да имам, разбира се. Защо не? Това са двете ми желания, които имам за моя живот.